29-ти пехотен ямболски полк е формиран в Ямбол под името 5-ти пехотен резервен полк през 1900 година съгласно указ 9 от 1 януари 1899 година в състав 4 пехотни и 1 погранична рота. Установява се на гарнизон в град Ямбол. На 29 декември 1903 година с указ номер 84 на княз Фердинанд I се развръща от една в две дружини и се преименува на 29-ти пехотен ямболски полк. Влиза в състава на 2-та бригада на 3-та пехотна балканска дивизия. През Балканската война, 1912 година, 1913 година, получава първото си бойно знаме и води сражения в района на Емураджилер, Чаталджа, Еникьой, Калфакьой. Иван Балахуров от полка достига пръв до Шукри Паша и го задържа до пристигането на гвардейски ескадрон. През Междусъюзническата война, 1913 година, полка се сражава при град Кукуш, Рупелското дефиле и Петрич. Командир на ямболци от 1910 година до 1914 година е полковник Кръстю Христов Златарев, 1864 година, 1925 година, родом от Охрид. Полкът взема участие в Първата световна война, 1915 година, 1918 година, в състава на 2-та бригада от 3-та пехотна балканска дивизия. През 1915 година полкът участва в завладяването на град Враня, Дренова глава, Връхтице, височините Грант и Калин Дел и други. На следващата година води боеве при Пожарски рид, Граждан, върховете Голаш и Чолаш. В края на войната се сражава при Шейновец, Добро поле и връх Малък Козак. На 1 август 1919 година в изпълнение на клаузите на Ньойския мирен договор полкът е разформиран, като от състава му се създава 3-та от 24-ти пехотен черноморски полк. През 1928 година полкът е отново формиран от частите на 37-ма пехотна пиринска дружина и 12-та жандармерийска дружина, но до 1936 година носи явното название дружина. На 3 октомври 1937 година му е връчено новото бойно знаме.